Здравейте, my name is Christian Andonov. I'm representing the Alan Winner Academy in London. Yes. I'm born in Bulgaria and I'm ready to take Kamil's title. Hi, I'm Kamil Colton, fighting out of Sendix Gym, fighting for 85 kilograms. I hope he's ready for an exciting fight. Title fight with Christian. The only thing I want to say, good luck, let's make a good show. Pazi si, Чинето. Окей, наистина видяхте каква закана, пази си Чинето. Каза Кристиан Андонов. Кристиан е много добър с киковете, много добри хай кикове има, или както ние Кьокшинкай ги наричаме, мавашетата му са уникални. До с краката също е много добър и Камил Колтан. Сега думата има Джейсън, разбира се. Ladies and gentlemen, this is a K1 title fight. Are you ready? Representing England and Bulgaria, please show your appreciation for the challenger, Christian Adamov. Wow, Christian. Се завръща, нахувам през колоните във вашата къща. Да се представя ли, не е наложително да ме познаваш препоръчително. В противен случай, явно си не знам с информацията за ситуацията в този град. Кой чупик е вречите, троши козунаците, кой оплаща менаците, пасите, хората от гетото, другите са под секвоята. Мечтаят си за рими като моята. От хлеби, България е гетото, камъните падат от небето. Отдавна съм готов, но дори бандита има нужда от любов. Мога би е гето, опитвам се да намеря своето самопознаването. Дядо да го вземе, да стъпя на краката си преди да свърши моето време. Мога би е гето, опитвам се да намеря своето самопознаването. Дядо да го вземе, да стъпя на краката си преди да свърши моето време. Всеки ден се разкъсва между любовта и омразата. Опитвам се да поставя да подредя нещата си. Преследва няко мечтата си, а времето се излиза като касък между пръстите. Все по-надолу затъват виде връстните. Господи, прости ми греховете, дай ми сили да преборя враговете. Познавам много хора, които като нас процедират и за скоки движения по улиците оперират. За всички тях е посветена нашата песен, защото пътя на горе е стръмен и тесен, но риска е сърце, когато чужда помагела си взел. Show your appreciation for Christian Adamov. And his opponent, he is the K1 champion holder, representing Poland. Show your appreciation for Kamil Koltan. Representing Poland, Kamil Koltan. Жорж
следващата среща, която ще видят нашите зрители. Виждаме сега и статистиката с успехите на двамата до този момент. 6 нокаутите за Антонов, един Камил Колтан. Аз мисля, че най-важното, че имаме пак български участник и тук трябва везната да бутаме себе само в полза на Кристиян. Виждаме абсолютно равенство в килограми, в височина, в тези физически параметри, които определено тази вечер играят роля. Ето сега нашето момче, което... Да, ще взимат тритва, това е. Трябва да се окажеш прав. Не изглежда лесен победа. Ние най-малко обаче ние трябва така стартираме всеки мач с наши участници български, че трябва да му намери слабите места и да взимат След като Рита Доканова донесе първата българска титла, българска победа тази вечер. Сега да видим Кристиян Антонов. Дали ще може също да зарадва българската публика. Ето сега отново напъстие от рефера. И двамата разбират за какво става въпрос и всеки може да започне този бой. Отново вкарано Журо. Да аналогични ще е качинката на предния мач, тук вече са малко по-тежки, да. Ударите са много тежки. Тук вече тези удари в коляното могат да завършат и доста по-неприятно за този, който ги получава. Начало на срещата. И да се надяваме, че ще се разумни, ще се пазят. Определено не са дошли да правят това. То се чува даже по звука колко по-тежки са удари. Да. Добре, до тук и двамата блокират всичко. Лоу-кик. Блокира. Успя да блокира в началото. Матчът ще е доста равностоен. По начина, по който стартират. И двамата са явно опитни. Добра комбинация. Добра тройна комбинация. Блокиране от Камил все пак. Добре. Ляв прав, който не беше толкова силен, но все пак индикиране. Все пак го отчитаме. Да. Добре се движи Кристиян. Успява да избегне ударите. Не е останал удар на противник. Как се зачерви от едната страна. Да, това е маваши в трупа. По този начин съвсем добре го оценим. Да, ребрата му се зачервиха там в кожите също. Лоу-кик. С заден крак е доста по-тежък и доста по-полезен за противник. Дебне го сега Кристиян, опитва се да намери слабото място и пробуката. Двамата залагат на силни удари с крака. При този ръст, който предявяват, е напълно нормално, предполагам. Да търся това. Интересни комбинации, но без резултатни. Хай-кик мина през ръкавиците почти. Успява да се измъкне от опитите на поляка да го атакува. Добър хай-кик пак. Не чува, че му каза, че остават 10 секунди да се успокои, той атакува. Интересен първи рунд.
Нашия получава наставление на английски. Той е роден тук, но тренира там, да, живее в Англия, така че... Явно и тренира там. Точно така, да, той тренира. Треньорски екип сигурно от Англия. Виждаме кой дава наставление на Камил. На поляка, Що спечелили Крис Брей. Има явно какво да му каже, но Антонов играе стабилно. Аз лично би го дал първия рунд за Антонов. Без колебание. Просто той водеше рунда, той води играта, той показва, че иска да спечели. Когато стигне до съдийско решение накрая, това ще е много важно. Ако няма някакви драматични или драстични разлики в точните удари, просто трябва да води матч. Да покаже желание. Точните удари бяха за Антонов през този първи. Сега обаче предстои да гледаме втория, който също ще даде отговор на някои въпроси. Дали ще се промени тактиката, така ли ще продължат двамата да се бият, каквото беше и до този момент. Добре, ще концентрира го. Преден лоу-кик показа Крис. Показва Кристиян, че е разнообразен играч, но предимно играят с мощни лоу-кикове. Опитва атака. Добре. Изгледах от еднообразието двамата. Да, по-раздвижки са. Интересни комбинации ръка-крак показва Кристиян. Дават му Насърчен, наставление, да се боксира, да му покаже малко от бокси, който уме. Пое няколко лоу-кика. Публиката ми се струваше леко изненадват те скати. Тиха да малко в тези. Доста спорен мач. И тактически са добри и двамата състезатели знаят какво правят и знаят си възможностите. Отново виждам публиката с това изпълнение. Като че ли затихват двамата в няколко секунди, след това Накъсват ритъма. Може би след дата на втори рунд не пребързват. Да, тук беше ясно, че да, съдията ще спре това нещо. 50 секунди до края на втория рунд. Видяхме и Крис Брей, който също гледа близо и той отчитава поляка. Не спира, просто не спира. Атаките са много концентрирани. Един-два максимум комбинации удари с максимална сила. Ето пак ръка-крак. Да, отново намеса на средата. Това са последните 7-8 секунди до края на втория рунд. Ето и треньорския щаб видяхме на Кристиян. Блокира ги те удари. Блокира ги, да. Чува се как удара попада в ръкавицата и... Да, вече са по-тъж. Няма, нещо. 85 кг се усещат много сериозно те удари. Дори през ръкавицата. На кой даваш предимство във втория рунд и... Какво да очакваме сега в третия? Тук нещата ще се решат. Аз съм дължен пак на Кристиян. Да, естествено, да. Защо те питам въобще? Да, естествено. Аз за това съм тук тази вечер. Аз дойдох да гледам всички български участия. И
И да ги подкрепяш, Да ги естествено. подкрепям и естествено Кристиан за мен и втория емоция за него с минимална разлика, но няма как. Камил Колтан явно държи титлата и не му се пуска. Не му се дава. Почва да се надъхват. Ето го надъхва се, виждаме Анита Доганова. Нужда от надъхване, иска да печели, но аз мисля, че Кристиан, ако продължава в същия дух и последния рунд, една идея повече агресия ще я вземе титлата. Може да иска да печели, но всичко трябва да се покаже в Гетера. Сега ще отправя предупреждение, нали така? Съдията му прави официална забележка на Кристиан за нарушаване на правилата в желанието си само да не прегорят. Просто трябва да върви напред. Мотивира го това, че е съперника му е на земята, нали? Този матч ще го спечели играчи, който покаже, че иска да го спечели. Те просто толкова равностойни, че съдиите ще бъдат спечели само от това, кой има повече желание, кой води боя. Което това и демонстрира двамата в третия рунд. Виждаме от началото, че има агресия, има атаки, има желание. Какво ще доведе това? Няма сила за комбинации. Дали защо? Просто им падна и малко енергичността и нямат сили за комбинация. Ето сега се почиват и двамата няколко секунди. Съветват го да го натиска. Дали защото е по-бяла кожата на Бурака или по-зачервена на места, така че дяволно ударите Не, тежки са ударите и долу точно, но никой няма да се откаже. Това е много сериозен удар. Много е подвижен Кристиан, това ми прави на мене впечатление, много добри отклони, изкиважи. За ръста му е супер подвижен. Ето сега го вкара в пъгъла. Това беше чудесна атака, но не можа да не се тежък точно удар. Тежък лоу-кик от поляка, много неприятен. Финални секунди, да. Иска титлата Кристиан. Умора виждаме, просто тези двамата дават всичко от себе си. Отново много тежък лоу-кик. Последни 13, вече 12 секунди. Дали няма да видим нещо изненадващо накрая или двамата ще завършат по този начин? И двамата тотално Въпреки, че сте изтощени, ето го края. Това е края на тази среща и двамата отиват в своите ъгли, съдията дава край и двамата дигат ръце. Винаги ми било интересно в бойните спорта, когато и двамата дигат ръце след края на матча. Представиха най-мъжкия, най-якият двубой от SFC 4 тази вечер. Какво ви казах аз? Това ще бъде най-интересният сблъсък. Наистина уникален двубой. Феновете на бойните изкуства сигурно са се радвали и са ахкали, защото тия момчета наистина направиха уникален двубой. Видяхте всяко майсторство, комбинации, ритници, какво ли още не, просто не знам аз. Те могат да се впрегнат двамата и да изсекат дърветата покрай гребния канал, включително и лампите. Уникален двубой и за Камил Колтан, и за Кристиан Андонов. Наистина, двамата стояха изключително в тази битка, не се предаваха до края. Според мен, решението на съдиите ще бъде изключително трудно, за да преценят кой от двамата ще победи тази вечер. Очакваме тяхното официално решение сега.
Да ви чуем за тези двама войни! Чакаме Майк Маркъм да се появи тук с официалното решение на съдиите, което, както знаете и както видяхте, не беше много лесно. По аплодисментите ви познах, че този двубой наистина ви заинтригува. Уникален двубой. Ladies and gentlemen, we go to the judges' scorecards for the decision. Sam Amidi scores the bout even at 29-29. Shah Zamani and Andy Haig score the bout 29-28 in favor of your winner by majority decision. And still, SFC K1 middleweight champion, Camille Coulter. Така разбрахте официалното решение на съдиите. Един от съдиите дава 29-29, равен резултат. Другия съдия дава само една точка предимство за Камил Колтан, с която той печели матча. Наистина ожесточен двубой беше, казах ви, че бъде изключително трудно съдиите. Аплодисменти наистина за Кристиан Андонов, това талантливо момче. Той е талантлив българин.